От 9 стих ще прочетеме до 14. Когато влезеш в земята, която Господ твоя Бог ти дава, не се очи да правиш според мерзостите на местните племена. И обяснява какви са тези мерзости. Да няма сред тебе някой, който да прекарва сина си или дъщеря си през огън, нито един прорицател, окултист, гадател или магиосник. Никакъв чародей, запитвач на зли духове, Врач или човек, който извиква духове на мъртви. Защото всеки, който прави тези дела, е омразен на Господа и поради тези мерзости Господ твоя Бог изгонва тези народи пред Тебе. Съвършен да бъдеш пред Господа твоя Бог. Защото тези народи, които ще завладееш, слушат окултистите и прорицателите, но на Тебе Господ твоя Бог не е позволил това. Една реалност, която, като я четем, ще си кажем, о, той са стари работи преди 3-4 хиляди години. Ма да, ма не е така. Ние си имаме пророчица в България, нали знаете? Ванга. И колко още хора, които ги почитаме, врачки, баячки, тук селата около нас са пълни. Едно време имахме хора от църква, които са бяха подлъгали и тръгнали по такива места. И в един от разговорите човек ме пита, добре, какъв е проблема да ходя там? Той ми каза, каквото трябва и се случи. Ме викам, това е все едно да теглиш заем от тези частни а, акулите, както им казват, и после лихвата да стане 200%. Все едно отиваш на помощ при сатана. Никога няма да те пусне. Никога не е просто да научиш нещо и после да се тръгнеш. Никога не е просто да те побутни или това. Винаги идва с много яки отвързвания, обвързвания. От И тук Господ предупреждава народа. Ще влезете в земя, която гъмжи от врачки, баячки. Нарочно използвам нашите така по-познати фрази. Ще има гадатели, ще има екстрасенси, ще има абсолютно всичко. И всеки един от тях ще казва, че той говори от името на Бог. Това е идеята на целия пасаж. Вие ще влезете в земя, където ще ви казват хората, че те познават боговете, че те имат връзка с Бога, че Бог може да им говори, и Бог казва, ако стигнеш да ги слушаш, накрая ще свършиш с това, че ще пожертваш собственото си дете. Тук примера го дава с най-вероятно една статуя на един от боговете, била е така сложена, нажижена до, до, червено и първородното дете се е дало като жертва, живо се е слагало върху тая статуя, и с големи тъпани или барабани са почвали да бият, за да заглушат вика на детето. И така то буквално се е стопявало, изгаряло е върху Бога божеството, което са се, са се кланяли. И това е било: жертваш първородния, за да има берекет на годината, да си жив, здрав и, и такива работи. Бог казва: Не, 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 не. Това са глупости. Няма да слушате такива неща, може да погледнете стих 15. Господ твоя Бог. Значи, отново контекстът какъв е? Влизаш в култура, където всеки ти казва аз имам връзка с Бога. Медиум, гадател, врачка, баячка, екстрасанс и всичките тия работи. И Господ ти казва, няма да ги слушаш. Господ твоя Бог ще издигне от сред тебе измежду братята ти, няма да е чужденец, пророк, както е въздигнал мене, него слушайте. Мене в случая говори за Моисей. И вие си спомнете, Господ призовава Моисей, Моисей казва: О, не мога. Аз заеквам, примерно. Има някакъв проблем с говоренето. И Бог се ядосва, между другото. И се ядосва и му казва: Праща Марон. И двамата с него ще отидете при, Фарон, при фарона. Пред фарона ти ще бъдеш като Бог. Ти ще говориш на брат си, а брат ти ще говори пред фарона. А цялото слово ще дойде всъщност от мене. Те Моисей един вид такъв пророк, който е бил, и текстът казва, ще ти Господ ще прати такъв, като мене. Стих 16. Според всичко, което ти измолваше от Господа своя Бог, прихорив, в деня, когато се събрахте, както ти казваше, да не чуя вече гласа на Господа моя Бог и да не видя вече този голям огън, за да не умра. Тогава Господ ми каза, добро е това, което казаха. Тоест идеята е, Господ говори от планината, хората си изкарват такава. И си казват, ма, той е толкова свят, той е толкова велик, той е толкова великолепен, страх на е от него. Моисей по-добре ти ни говори, за да не слушаме директно от Господа, защото е много страшно. И Господ казва, добре е това, което казаха, аз ще им въздигна, стих 18, от братята им пророк, както съм въздигнал и тебе. И ще сложа думите си в устата му и той ще им говори всичко, което аз му заповядвам. А който не послуша думите ми, които той ще говори в мое име, аз ще искам сметка от него. Но пророк, който дръзне да каже в мое име слово, което аз не съм му заповядал да говори, или което говори от името на други богове, този пророк да умре. Та Бог казва, аз ще ви говоря. Няма нужда да ходите по врачки, баячки, екстрасенси, да ви гледат на кафе, на карти и всичките работи, които има. Аз ще ви говоря. Ще издигне един, като него няма да има друг. И ние знаем, в Новия завет постоянно се цитира, става въпрос за нашия Господ и Спасител Исус Христос, Божието Слово в плът. По-ясно Слово от Господа го няма. На нас, мили брати и това Слово ни е проповядвано. Това Слово ни е оставено. В, в древността Господ казва, че ще има пророци, докато дойде истинският пророк. И ролята на пророка, буквално думата пророк означава човек, който има задължение. Той е човек, който, как да кажа, Господ му слага едно бреме на Неговото Слово и той човек трябва да го каже на народа. Ако четеме пророците в Библията и знаем историята, нито един пророк не е бил почитан и почти всички са били избити от Божия народ, към който е тръгвало посланието. Та това е важно да обърнем внимание. Хич не е лесна задачата. Ма ние знаем с Исус какво направиха. Бог в плът, Божия син изцеряваше, възстановяваше, благославяше, всичко правише, беше невероятен. Чудиха се на благите му думи, казва Евангелист Лука. Чудиха се на силата с която говореше, а не като фарисеите и книжниците, които просто говориха знания. Той говореше с сила и въпреки това го убиха. И Бог казва, обаче може да има и лъжливи пророци сред вас. Сред вас. И логичният въпрос, който трябва да се зададем е: че откъде разнам, знам кой е истински кой е лъжлив. Бог дава наставление за това, стих 20. Пророк, 21, и ако кажеш в сърцето си как ще познаем, кое Слово Господ ни е казал, когато някой Пророк говори от Господнето име, и Словото Му не се сбъдне. Това слово Господ не е говорил. Пророкът го е говорил своеволно, да не се боиш от него, т.е. да не го почиташ. Той да се приказва. В днешно време, последните, може би, пет години, откакто почна COVID-пандемията и войните и всичките работи, знаете ли колко лъжливи пророчества бяха изказани? Обаче хората продължават да слушат хората, които а, изказваха тия лъжливи пророчества. Господ казва тук, повече не му обръщай внимание. Той говори от себе си. Първо в Коринтияни, апостол Павел, казва нещо много, много интересно. Казва, кой човек знае какво има в него, освен духа на човека? Нали така? Вие не знаете какво има в мен, нито аз знам какво има във вас. Вашия дух е той, който знае. Павел казва, по същия начин е и с Бог. Кой знае какво е в ума на Господа, освен Божия дух? А, знаете ли какво ни е дадено, когато сме повярвали? Божия дух. Ние сме запечатани със Святия Дух. И апостол Павел казва, това е първо ни, втора глава. Ние получихме не духа на света, а духа, който е от Бога, за да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари. Божиите слова, което и възвестяваме не с думи научени от човешка мъдрост, а с думи изучени от духа, като поясняваме духовни неща на духовни човеци, такива, които признават тези неща. Обаче казва естественият човек, този, който е на улицата, той не признава това като слово от Господа. Не възприема това, което е от Божия дух, защото за него е глупост, и не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно. Трябва да си се покаял. Трябва да си приел Исус Христос за твой Господ и Спасител. Трябва да живееш така, че Той ти е Господар. И тогава, когато чуеш Слово от твоя Господар, ти не можеш да го объркаш. Исус казва, моите овце ме познават и познават гласа ми. Те друг няма да следват. Толкова е прекрасно това нещо. И Господ казва, ще дойдат много, които казват, аз говоря от името на Бог. Даже Исус казва, ще дойдат много и ще кажат, че съм месията. Ще дойдат много, които казват, че говорят от Божието име. Не им вярвайте. Ние имаме Словото. Каква благодат Господ е направил, като ни е дал Словото. Колкото повече го познаваме, толкова по-лесно можем да отсяваме, кое е истинско и кое е фалшиво. Във всяка църква Господ е дал хора с дарби. Някои са учители, други са пастори, други са благовестители и всякакви такива. Целта е, когато всички и всеки си върши работата, накрая църквата да бъде готова да изпълнява Божието дело. Да не, да не тръгва по лъжливи учения или по различни неща. Та, наистина, мили брати, четете си Словото, защото е голяма сила. Та, буквално до тук какво разбираме? Бог казва, Павел го потвърждава, ако Бог не реши да ти говори, ти абсурд да познаеш Бога. Ще дойдат много хора и ще ви казват, аз имах видение, аз стоях под дървото и се молих, еди какво се получи, аз а, медитирах медитирах, еди какво си, аз пушех, и еди какво си и Бог ми говори и такива неща. Бог казва, не, не, няма да слушаш тях. Аз ще избирам хора, чрез които да говоря. Павел тук казва, християните, Имаме тази привилегия да получим Божия дух, а не духа на света. Ние не се водим от това, което света казва, ние се водим от това, което Бог казва и много често, ако не почти винаги, те са в противоречие. А затова християнството е винаги противно на културата, в която живее. Не говоря противно като искащо да я унищожи или това, но не може, не може да, да си паснат. Защото едното е духът на света, човешка мъдрост, другото е Божията мъдрост. А кой стана за нас мъдрост? Помните ли си? Христос. Света, за да има Христовата мъдрост, трябва да приеме Христос за Свой Господ и Спасител. Та, наистина, ако Бог не реши да ти се открие, мили братко и сестро, няма как да стане. И Бог казва на Стария Завет, аз ще ви говоря. Апостол Павел казва, Господ ни даде духа си и чрез неговия дух открива тези истини. Никой сам не може да познае Господа. И в Евреи 1 глава 3 стих си спомняте тия велики думи, които казва, Бог, който много пъти и по много начини е говорил в миналото на нашите предци, чрез пророците, в тези последни дни Той ни говори чрез сина. Него е поставил за наследник на всичко, чрез Него е създал и света. Той е сияние на Неговата слава и съвършен образ на Неговото лице. И който държи всичко чрез своето могъщо слово, той след като извърши чрез себе си очистване на греховете, седна отясно на величието във весените при Господа. Та, Господ говори чрез пророци, ние сме блаженни, защото познаваме баш пророка, Божия син. Този, който е сияние на Божията слава. Този, който е Божието слово в плът. Защо го казваме всичко това относно второзаконие? Господ 450 години преди историята, която четеме в а, а, книгата Първо царе, дава това предупреждение, че ще влязат в земя, където всеки ще се опитва да ги придърпва, да вярват в неговите неща. И ние днес в България го имаме. Имаме тук в Казанойк едни, които се кланят на слънцето. Ние ги знаем. Бялото братство. Няма какво да са, да се ложим. А, Веднъж говорих с едни хора и те казват, слънцето е богът. Аби викам, не знам кой, ама в моята Библия пише, че моя Бог създаде твоя Бог на четвъртия ден. Така че аз избирам да, да следвам моя Бог. Има такива, които се кланят на Луната. Има такива, които се кланят на звездите. Казваме им зодии. Четем си зодиака. Четем си зодиите. Да видим какво ще се случи този ден, тази седмица и такива работи. И не усещаме как това започва постепенно да ни, да ни контролира. Ще кажеш, че става Бог в нашия живот. Някои пък ходят на врачки, баячки и какви ли не неща. Обаче думите на Бог тогава и днеска остават същите. Аз ще говоря чрез моите хора. Това е църквата, мили брати и сестри. Пастирите имат тази задача, но също и всеки един от нас. Ние сме царско свещенство. Хем сме от царски род, хем сме свещеници. Каква беше ролята на свещеника в Стария Завет? Да е посредник между Бог и човека, чрез жертвата. Ние днеска за невярващия свят сме посредника между Бог и тях. Ако те искат да знаят за Бог, могат да дойдат да говорят с нас. И ние да им разкажем Божиите истини. Не врели не кипели. Не за врачки, баячки, кончета и такива работи. Ние имаме Словото на живота. Ние имаме това, в което Господ е благоволил да се открие и да опази това Слово. Толкова е уникално, толкова е блаженно това, което ние имаме, мили братя и стри. И това дело на откриване на Божиите Слова започна с нашето момче Самуил. Той е първият от пророците, които Господ установява като, като титла, може да кажем. Като титла, която вече ги има. Преди това им е спорадично, някой друг пророк е идвал, Божий човек и такива неща, но тук вече имаме а, Самуил като Божият пророк. Интересно е, че Бог призовава хора за пророци от всякаква прослойка на обществото. Изобщо не трябва да си умен, изобщо не трябва да си силен, изобщо не трябва да си брилянтен. Някой знае ли какъв беше пророк Амус? Овчар или гуведар, зависи от превода, който гледаме. По принцип това са били хората, на които дори се им е забраняло да ходят в храма, защото така, понамерисват, но пък работата им била само сред, сред овцете. Е, Господ няма никакъв проблем да, да призове такъв. Исая, спомните ли си пророк Исая какъв е бил? Един от принцовете бил е Велможа, бил е един от, от царския дворец. Имаме най-нишото и най висшото естество. Имаме Самуил. И той никъде в системата, така казано, не може да го намерим. Просто Самуил. Господ избира да, го, да работи чрез него. Ами Бог може и да използва млади хора, да ги повдига за пророци. Има ли тук на 17 години хора? или по-малки, по-17, няма. Добре, Еремия е бил на 17 години. Представете ли си, сега, днеска, особено те, които са на 16, 18, дори на 17, да трябва да отидете в парламента и да говорите пред целия парламент. Каква ще е реакцията ви? Ма аз съм дете, Дама, да, когато Господ ти даде слово, няма какво да правиш. Не можеш да кажеш Не на Господа. Моисей, ми аз не мога да говоря. Господ каза, няма проблем, и затова ще се погрижа. Та, когато Господ иска да си а, даде Словото на хората, Той си намира. Намира си хора и изобщо не се притеснява, какви ще бъдат те относно техния начин на живота. Нека да погледнем нашия текст днес. Темата е Господ говори. Защото, спомняте си, от първа до трета глава беше един невероятен мрак. Всеки правеше какво си иска, нямаше царе, слово от Господа беше рядкост. Спорадично някой някога можеше да дойде, както да иде този Божи човек при Илия, но като цяло си вървеше литургията, вървеше си богослуженията, жертвите вървяха, бяха много покварени, но нещо събуташе, но нямаше Господното присъствие във всичко това. Господ иде и застана, това миналия път го прочетахме и извика, както преди това Самуиле, Самуиле, тогава Самуил отговори, говори, защото слугата ти слуша. От този момент нататъка Господ ще вложи Слово в Самуил. Най-вероятно Самуил е между 15 и 17. Миналия път казах 12 години, но между 15 и 17 годишна възраст. И Господ му казва, ще има Слово. Самуил казва, говори, защото слугата ти слуша. Спомнете си отново ситуацията, където Самуил трябва да говори. Или, следващата глава ни се казва, че е на 98 години. Зрението му е отишло, сигурно като цяло е в немощ, но е главният свещеник и е до смъртта. Двамата му сина, ако е бил на 20, когато е имал синове, те са били на 78. Обикновено са имали деца по-младите, синовете му може да са към към 80 години. Хора, които са, как кажа, зрели, ама зрели. Обаче текста, вие си спомняте как бяха описани, не познаваха Господа. Вършиха цялата литургия, вършиха абсолютно всички неща, обаче Бог го нямаше. И когато не познаваш Господа и започваш да вършиш Божиите неща в литургията в случая, започваш да избиваш извън баланс. С жените прелюбодействаха, с жертвата се подиграваха, Караха хората да се отвращават от господната жертва и цялия град, цялата държава говореше против тях. Какво е характерно за пророка? Бог го избира, никой не става квалифициран пророк. Бог го избира и Бог му дава слово. Апостол Петър казва: На никой пророк, пророчеството, думите, които е говорил, не са били тяхна собствена измислица, а са били водени от Господа. И тук Самуил, идея си няма какво ще му бъде казано. И това е реалността в твоя моя живот. Ние няма как да познаем Бог, ако Господ не реши да говори. Няма как. Трябва да имаме Слово от Господа. И трябва да говорим на разбираем език. Не знам дали осъзнаваме какво богатство имаме. На нашия език. Божиите думи. Непогрешимото Божие Слово. Което е забранено в 52 страни. Или ограничено разпространението. А ако са бабини деветини, защо ще трябва да се забранява? Защото тук има голяма сила. Защото Божието Слово е живо Слово. Един автор казва следното. Когато идваме на църква, всички се навъртаме като сираци около огъня на Божието Слово и топлим ръцете си върху истината. И пастера, и който иде. Всеки един от нас е под същото влияние на Божието Слово, както под същото влияние. Няма един, който да е повече, друг, който да е по-малко. Както Словото е докоснало от Той, който го говори, така ще докосне и тия, които слушат, ако имат отворено сърце. Затова сме като инисераци, които имаме нужда. И сме около огъня и всеки топля ръцете си с Божието Слово. Апостол Павел казва нещо много интересно. Всеки човек, да смята нас, християните и в случая апостолите, за христови служители и настойници на Божиите тайни. Ка обикновено, като чуем Божиите тайни, веднага ума ни почва да превключва на конспирации. Не. В Колусяния апостол Павел казва, Божията тайна е позната за всички. Божията тайна кое е? Спасението. Христос. Църквата. Факта, че си грешен, и начина по който се спасяваш не е чрез дела, не е чрез ритуали, не е като да ходиш да обикаляш целия свят и такива работи, а е вътрешно състояние на сърцето, на покаяние, в което ти казваш «Окаян аз човек». И те около мен са хора с мръсни усни, ама и аз съм живзян. Кой ще ми помогне? И когато това дойде от сърцето ти, Господ поема инициативата, за Твоето спасение и за, твоята, и за благодата към Тебе. Павел казва, нашата роля е една. Настойници на Божиите тайни. Мили братко и сестро, осъзнаваме ли, че тия думи въжете и за Тебе? Ако Ти си се покаял, ако Ти си приял Исус Христос за Твой Господ и е Спасител. Ако ти растеш в Него, ако ти купнееш да имаш връзка с Него, Господ ти дава радостта и привилегията да си настойник на Божиите тайни. И когато някой, който не знае за Бог, дойде при теб, ти имаш пълното право от Бог да му кажеш за вярата. Няма да му казваш, пастира ми ще ти каже, свещеника ще каже, папата, попа, или такива, не, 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 не. Ти имаш тази чудна привилегия. Божието Слово те е променило и ти си свидетел. Какво е свидетел в един съд? Човек, който е чул и видял. Той друго не трябва да говори. Когато ние сме свидетели, ние споделяме с хората това, което Господ е направил за нас. Ако може би имате проблем с това, че аз откъде да знам какво Господ е направил, останете след служба да, да поговорим. Мисля, че ще бъде жизненно важно да има такъв разговор. Второ място, апостол Павел казва да не мъдруваме повече от това, което е написано. Много обичаме да излизаме извън контекста на Божието Слово. И почваме да измисляме всякакви странни, разни учения, които гаделичка така ушите, нали? Хубави са обаче никаква полза. Няма и Павел казва, не дей да мъдруваш много. Това, което ти е дадено е достатъчно да бъдеш готов за всяко добро дело. Към Тимотей му казва, човек имаш една единствена задача, да проповядваш Словото и да настояваш на време и не на време. Когато е хубаво и когато е лошо. Когато вали, когато не вали. Може един човек да има в църквата, ти трябва да си там. Може сто човека да са, ти трябва да си там. Изобличавай, порецавай, увещавай с голямо търпение и непрестанно получаване. В църква, където а, само ти говорят благи неща, много трябва да внимаваш. Може да лъжат. В църква, където пък само ти казват колко си недостоен, недостатъчен и всички тия работи. И там внимавай, защото пък там любовта на Божието Слово не е, не е показана. Трябва да има баланс и, и между двете. В Словото го има този баланс. Има стихове, които, като ги прочетеш, умираш от радост. Има други стихове, които като ги прочетеш умираш от страх. Но, но това е словото, което ни е дадено и трябва да се постоянства и казва на Тимотей, проповядвай, но също време не отхвърляй. Какво да отхвърлиш? Скверни и бабешки басни и обучавай себе си в благочестие. Помните ли абсолютно също, Бог дари в второзакония на неговия народ? Ще бъдеш на място, където ще е пълно с хора, които ще говорят бабешки басни и глупости. Но ти не трябва да ги слушаш. Ти си свят за Бога. Ти си отделен за Бога. И в времето, което ще имаме за молитва, пред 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 предлагам ви да отделите малко време да видите, да не би ви да вярвате в някакви бабешки басни. Едно от нещата, които е най-развито в България, е червеното конче. Нали сте ги чували? Той не е като Мартиница, ама е едно такова. И хора го държат за здраве, за, за живот, за, за всичко. Наскоро чух дори, че ако ти се скъса, край, това е нишката на живота ти. И умираш. Представете ли какво робство? Няма връзка с Господа, няма жажда за Господа. Павел каза, отхвърляй го това. Въобще не дори не съм, а че да, го, да го разбираш, да го изучаваш. Казваш глупо се е, и продължаваш нататъка. Текста продължава. Тогава Господ каза на Самуил: Ето, аз ще извърша в Израил такова дело, че на всеки, който го чуе, ще му писнат ушите. Тая фраза писнат ушите, спомняте ли си някъде другаде да се ползва? Поне на още две места ги има в Библията. И всеки път става въпрос, че Господ ще направи нещо, което ще е ужасяващо, но ще служи за събуждане на хората. И това, което ще стане, ще бъде унищожаването на, един цял, на едно цяло семейство от рода на Ароновите потомци. Това ще продължи до седма глава. Това е последния път, където ще видим Самуил, след това чак в седма глава ще го видим. Останалата история е с Или и с неговите синове. Ще кажеш, че Господ прекарва толкова много време за негодованието си наказанието върху Или и неговите синове, може би да научим един урок, че с Бог шега не бива. И, и, това е важно да, да внимание. Господ казва, ще ви писнат ушите. И аз ви обещавам, следващите среди, като идваме, ще ни писнат ушите от това, което ще четеме. Сигурно ви сте го прочели, защото четем първо царе. Ще обърнете внимание какъв ужас и какви неща минават. В онзи ден ще извърша против Или всичко, което говорих за дома му, ще започна и ще завърша. Спомняте ли си какъв беше основния проблем на Или? Това във втора глава се описваше в по-голяма дълбочина. Проблема основния беше с жертвата. Чуйте какво ни казват, това са стихове от миналия път. Бог казва, ритате жертвата ми. После казва, така грехът на тези младежи беше много по-голям пред Господа, защото хората се отвръщавах, отвръщаваха от Господната жертва. Да, вършили са мърсотиите са жените и тия работи, но основният проблем е жертвата. Защо имаше жертва? За прошка на греховете, нали така? Значи тези хора, се подиграваха или ритаха единственото нещо, което можеше да им прости греховете. И начинът им на живот беше такъв, че караха да се отвръщава целия народ от единственото нещо, което можеше да прости греховете на хората. Представете ли си? Това е много тежък грях. Ни се, ами те им взели храната, ядат от Господа сланината или пък с жените прелюбодействат. Проблема е много по-дълбок. Те се подиграват с това, което носи спасение. И сега, когато отворим новия завет, разбираме най-голямото смразяващо предупреждение в книгата Евреи. Защото ако съгрешаваме грешаваме самоволно, след като сме познали истината, не остава какво жертва за грехове, а едно страшно очакване на съд и едно огнено негодование, което ще погълне противниците. И, и става още по-специфичен. Ако някой, който е престъпил Моисеевия закон, умира безпощадно при думата на двама или трима, колко по-тежко наказание мислите, че ще заслужи онзи, който, може да сложим думата, рита Божията жертва или е потъпкал Божия син, и е сметнал за просто нещо пролятата през завета кръв, с която е осветен и е оскърбил духа на благодата. Тези хора ритаха срещу Божията жертва и да не вземе някой от нас да си каже, ма то беше преди толкова хиляди години, ами сега, сега предупреждението, сега риташ срещу баш жертвата. Единственият, който може да те спаси. Е Исус Христос. Никой друг. Системата на спасение не е прагматична. Да четеш по две глави на ден, 15 минути молитва, и така накрая всичко е наред. Не Господ даде сина си. Толкова е велико това спасение. Не е четене, не е молитви, не е всички неща, които ти правиш, а и е неговия възлюбен син. Ако ритнеш тая е жертва, ако пренебрегнеш тая е жертва, ако начинът ти на живот е такъв, че хората кажат, мани го той е Исус, грехът на тези младежи беше много голям пред Господа, защото хората се отвръщаваха от Господната жертва. Може ми ли, брати и стри, в дания момент, бидейки Божии хора, трябва да изследваме живота си. Да не би да ритаме Господната жертва. Да не би начина ни на живот да кара другите да се отвръщават от Господа. За тези хора нямаше покаяние. За нас има час по-скоро, мили брати и стри, върнете се при Господа. И това проблем не е бил само тогава. По времето на Исус, Исус порица фарисеите и книжниците и каза горко на вас, книжници и фарисеи, лицемери, защото затваряте небесното царство пред хората, един вид ритате жертвата, понеже самите вие не влизате, нито оставяте желаящите да влязат. Да не се случи с теб и с мен е това нещо, мили братко и сестро. Двамата синове на Или самоволно вършиха тези неща. Имаше дори в една от, един от стиховете, ако човек им каже, ма не е ли първо правилно това да стане за Господа и все това, което остане за вас, т.е. човек, който познава Словото, те му казваха да млъкваш, защото ще ти вземем абсолютно всичко което си донесъл на Господа. И такъв човек показва, а аз какво ще правя тук? И отвръщаваха се от Господната жертва. Та много е важно. В днешно време отново има хора, които ритат жертвата. Отново имат хора, които се отвръщават от жертвата. Ма как Христос ще е единствения път? Аз си изпълнявам нещата, чета си Библията, моля се, ходя на свети места и всякакви такива неща. Правя добри дела. Сина. Който има сина, има вечен живот. Който няма сина, няма живот. Нито вечен, нито никакъв. Много е важно това нещо. Усещате ли как ушите, ушите ни почват да пищят? Защото Божието Слово е много силно относно тези неща. Господ продължава, не спира. Защото му известих, че ще съдя дома му до века поради беззаконието, за което той знае. Понеже синовете му навлякоха проклятие на себе си, а той не ги спря. Може да са хиляда причините. Може една от причините да е, човека е стар, 98 години, не вижда. Текста по-нататъка ще каже, че е бил и дебел, трудно се е подвижвал и не му се е занимавало на стари години да се кара с синовете си. Възможно ли е това? Някой път като просто старостта убива желание, убива купнеш, убива такива неща. Възможно ли е да стигне момент да си безхаберен за Божието дело? И тук текста излиза, че Бог продължава. Затова се заклех относно Иливия дом, че беззаконието на Иливия дом няма да се очисти довека нито с жертва, нито с принос. Това са смразяващи думи. Такъв грях вършат те. Такъв грях е направил баща им като не ги е предупредил. Че няма абсолютно никаква прошка за тях. В днешно време има много, много лъжливи учения, които вървят. И всяко едно от местата, където се говорят, най-често се нарича и църква. Ако ние не си познаваме Словото, лесно, ама много лесно, ще можем да залитнем. Ако ни общуваме с брати и сестри, много лесно, ще можем да залитнем. Ама той говори много хубаво. Ама той говори много интересно. Искам да ви прочета една история. Голяма снежна буря. Едвам се виждат релсите на влака. Пък извън нищо не се вижда. Жена с дете не може да разбере коя е нейната спирка и постоянно пита кондуктора сега ли е, сега ли е, сега ли е, сега ли е. Накрая кондуктора казва госпожа, когато стигнем вашата спирка, аз ще ви кажа. Влака тръгва, спира, тръгва, спира, тръгва, спира. Е да една от спирките, човекът на следващия стол казва, ние сме на мястото, където искате да слезите. Жената казва, ама кондуктора не ми е казал. Той казва, сигурно е забравил. Аз пътувам по тази линия вече 10 години и три спирки след нея е вашата спирка. Гаранция ви давам. Това е мястото, където трябва да, да бъдете. Обаче нищо не се вижда от бурята. На нито една от гарите, на ни, никъде нищо не се вижда. Жената казва, добре, слиза заедно с детето си, влака продължава. След 20 минути идва кондуктора и казва, къде е жената? Човека е казва, ми аз ги пуснах да слизат, защото ти забрави да им кажеш, коя е тяхната спирка. И като стигна нейната гара, аз я опътих да слезе. Винаги е третата след определената гара, която аз познавам. Кондуктора казал: Ама ние не спряхме на гара. Ние спряхме, за да се почисти снега. Влака се връща назад 20 минути. Той бил спрял в пустошта. Стига се до мястото и на 10 метра от коловозите намират мъртво бебе в ръцете на мъртва майка. Този, който каза къде да слезе, той беше напълно уверен в себе си, че е прав. Но не беше кондуктора. Не беше този, който е призван, така да кажем, за това нещо, който има контакт с гарите и с тези неща. Та лоша, невярна информация от човек, който е много искрен и той може да вярва в това нещо, което говори, накрая води до смърт. С вярата е абсолютно също, мили брати и сестри. Библията предупреждава на място, на много места, къде ще дойдат хора, които ще говорят неща, които ни гадаличкат ушите и говора ще им е приятен и всичко ще е приятно и всичко ще е хубаво и, и просто ще бъдат като ангели. Знаете ли, аз съм чувал, нарочно няма да казвам имена, но човек, който е лъжлив учител и е явен лъжлив учител, хора са се местили от София и от Варна да дойдат да живеят в града, където той е получавал, защото е бил невероятен. Представете ли се за какво говорим? На коя спирка да слезеш? Историята става интересна. Нека да си помислим, че сме на мястото на Самуил. Господ го призовава за пророк. Първото нещо, което той трябва да направи, е да каже на Или, че дума му повече няма да го има. И нищо не може да се направи за да се поправи това нещо. Вие, ако бяхте на мястото на Самуил, 17 годишен. Той човек от 3 годишен е бил в присъствието на Или. Може дори да се обърква и да му е казвал татко. А за Или със сигурност това е бил синът, който винаги е искал. Верен на Господа, служиш на Господа, не като неговите синове. Представете ли си близката връзка, която е можела да бъде? Ако вие сте на мястото на Самуил, какво ще направите? Чуйте какво казва текста. Самуил лежа до сутринта и отвори вратата на Господния дом. Отиде на работа. И не се казва, че се боеше да каже заведението на Или. Сега тук искам да навлезе малко в това, което е било в сърцето на Самуил. Това, в което е в сърцето на всеки един от нас. На всеки проповедник, на всеки християнин, на всеки, който иска да казва Божиите думи на другите хора. Не е лесно да отидеш при човек и да му кажеш цялата ти система от вярвания, която имаш, е грешна. Покай се. Приеми Исус Христос за Твой Господ и Спасител. Защото ще има унищожение. Той е начин на живот, който живееш. Ама аз съм добър човек. Той е начин на живот, който живееш без Бога, има само един край и той е смърт. Сега може би можем да разбереме болката, трудността, страха, който имал Самуил, да каже на или тия думи, защото ние понякога го изпитваме. Макар как аз да ида сред колегите, сред приятелите, сред съучениците е то човек, който е там и да му кажа, че начина му на живот е смърт. Как ще му го кажа? Ма, ма ще го обидя. Обърнете внимание, апостол Павел, когато моли хората да се молят за него, вижте за какво се молите. Ефесяни 6 глава, като се молите в духа по всяко време с всякаква молитва и прошение, бодърства бодърствайте с в неуморно постоянство и молба за всички свети и за мене да ми се даде слово, да отворя устата си, за да оповестят дразновено тайната на благовестието. И на апостол Павел не му беше лесно. И казва, молете се за мене. Аз трябва да имам свръх естествена сила, това нещо да го направя, да бъда дързостен. Защо? Защото говорим за спасението на хората. Колосяни 4, молете се още и за нас, за да ни отвори Бог врата за Словото, така че да говоря тайната в Христос, за която съм окови, да изявя така, както трябва да говоря. Павел не е имал нещо, което в ума му винаги е бой, като се срещнеш човек веднага, бум, имаше от първа до десета точка и да го казваш, няма такова нещо. Павел казва, молете се, аз говоря истините, Божиите истини. Молете се да имам дързост, молете се да дойде Слово. Което означава, че ние трябва да се молим. Защото всеки един от нас, като Самуил, е призван да разкаже Божиите думи на хората, които са около нас. Защото живеем в свят, където Библията, вижте как го описва, имам път, който се вижда прав на човека, но краят му е пътища към смърт. На друго място казва, уповавай на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища, признавай Него и Той ще оправи пътеките ти. Начина по който ние благовестваме, преди човек да чуе добрата вест, благата вест, той трябва да чуе лошата вест. Че всичко, в което си вярвал, всичко, което си изповядвал, начинът ти на живот, разбиранията ти, не са били угодни на Бог, дори са били противни на Бог. Дори в моменти, когато си мислил, че си бил, си вършил добри дела, и сега казва, и добрите ни дела са като мръсни дрипи пред Него. Ти, мили приятели, казваме на хората, имаш нужда от прошка и милост, а не да се доказваш пред Господа. Ти имаш нужда от кръвта на Христос да измие твоите грехове. Не е лесно. На Самуил не му беше лесно, на нас няма да ни е лесно. Затова като апостол Павел, нека се молим и ни други, да можем да благовестваме дързостно и да говорим така, както трябва да говорим. Ще кажеш, че има начин, който не трябва да се благовества. Павел казва, молете се за мъдрост за мене, за тия неща. Самуил лежа до сутрента, избягваше или, обаче, или, повика Самуил и му каза, Самуил е сине мой. А той отговори, ето ме. Обърнете ли внимание, сине мой? Тия хора са имали близка връзка. Или попита, какво слово ти говори Господ, не го кри от мене, молете, така да направи Бог, да, и повече да прибави ако скриеш от мене някои от всичките думи, които ти е говорил. Какво ще му каже Самуел? Или твоя дом няма да го има. И никаква жертва, никакъв принос не може да помогне. Вие сте прекалили. Вие сте ритали Божията жертва. Вие сте правили така, че хората се отвращават от това, което може да им прости греховете. Да се поставим на мястото на Самуил. Между другото, знаете ли, че апостол Павел е изпадал в такива ситуации? Ето няколко стиха. Когато Сила и Тимотей слязоха в Македония, Павел беше принуждаван от своя дух да свидетелства на юдеите, че Исус е Христос, но понеже те се противяха и хулеха, той отърси дрехите си и каза, кръвта ви да бъде на главите ви, аз съм чест от нея. Аз казах каквото Господ ми даде. И сега ето аз зная, Дяния на апостолите, Павел казва към пастирите в Ефес, че нито един от вас, между които ходих и проповядвах Божието Слово, няма вече да види лицето ми. Затова ви свидетелствам в този ден, че аз съм чист от кръвта на всички. Защо? Защо? Защото не се въздържах да ви изявя цялата Божия воля. Представете ли си с каква наслада апостол Павел е затворил очи за последно? Издал е последния си дъх и отишъл при Господа. С задоволство, че не се е въздържал пред никой да изяви цялата Божия слава. Някой ще каже, да, ама той е машина за Бог. Помните ли предните стихове? Молете се да мога. Молете се да съм дързостен. Молете се Господа ми даде Слово. Когато ти имаш купнеш да благовестваш, когато имаш купнеш твоите роднини, приятели и близки да познаят Господа, както ти си го познал, ти ще молиш Господа ден и нощ да ти даде дързост, да ти даде и правилните думи за това нещо. Павел казва на Тимотей, заръчвам ти пред Бога и пред Христос Исус, който съди живите и мъртвите и предвид явяването му и царуването му, проповядвай Словото, настоявай на време, не на време, Изобличавай, порицавай, увещавай с голямо търпение и непрестанно а, получение. Идва края на тази част. Тогава Самуил му каза всичко и не скри от него. Помните ли Павел каза: от вас не скрих, всичко ви казах. Самуил казва, всичко казах, не скрих нищо от Господа. И вижте каква е реакцията на Или. Той е велик Бог. Той е справедлив. Той е истинен. И това, което ще направи в моя живот, е напълно съответстващо на Неговото естество на праведен Бог. Той е Господ. Нека стори каквото му е угодно. Едно смирение. Много тежък стих. Как да го разбираш? Да не би пък да е бил... Няма да се моля, няма да, да падна на колене, да, мро, да прося Господ да ми а, да покаже милост въпреки всичко. Помните ли, имаш един цар, при който пророка отиде и му каза, Господ каза, че умираш от тая болест, Управи си нещата, за да се заминеш. Той се обърна към стената и плака горко и искрено и Господ му подари още 15 години живот. После историята каза, че като я четем, по-добре да не му ги беше давал, но не може ли Илия така да направи това нещо? Или може би Илия осъзнава величието на Господа. Той е праведен, той е свят. Ние ритахме жертвата му, карахме хората да се отвръщават от това, което може да ги спаси и да им прости греховете. Той е Господ. Нека стори както му е угодно. Изсеващите стихове са едни блажения, защото изведнъж светлината изгрява в тъмнината. Първи стих на трета глава, спомнете си как започва. В тези дни, когато детето Самуил слугуваше на Господа, Господа при Тили, слово от Господа беше рядкост и нямаше ясно видение. Чуйте как завършва главата. Самуил растеше и Божието присъствие е там. Господ беше с него. Господ не остави неизпълнена нито една от неговите думи, не само, че има слово, ми се изпълнява. Цели Израел от Дан до вид, Вирсаве разбра, че Самуил беше потвърден за Господен пророк. Всички знаят и Господ пак се явяваше в силу, защото Господ се откриваше на Самуил в силу чрез слово от себе си и Самуиловите думи се разнасяха по целия Израел. Накрая дойде светлина. Божието Слово дойде, Господ започна да говори. Защо дойде светлина? Има един стих в притчи, който казва нещо много интересно, където няма пророческо видение, народът се разюздава, а който пази закона е блажен. Книгата притчи е построена на паралели. В случая, където няма пророческо видение и който пази закона, става, става въпрос за абсолютно едно и също нещо. Където няма пророческо видение, където няма Божие Слово, където не се изявява Божието Слово, хората почват да правят каквото си искат. Спомните ли си преди да дойде Самуил как беше описано а, а, обществото? Нямаше цар и всеки правише каквото му се виждаше за добре. В края на трета глава виждаме, че изведнъж вече има Божие Слово, което се потвърждава, вече има светлина, хората следват, хората знаят, хората изпълняват, ще дойдат добри дни. Ще кажеш, че който пази закона, който има Божието Слово и го изпълнява, и го следва е блажен, а който не го е ня, е разюздан, полудял. Прай неща, които не трябва да прави. Глупости прави, говори, неправилни неща и всякакви такива неща. Ако няма Божие Слово в един народ, ти първо няма да знаеш кой си, че си създаден по Божия образ и подобие. Ти ще си мислиш, че си поредния вид животно, маймуна, което е станало човек. И просто се оказва, че си един от. Видовете маймуни, които сте пренаселили земята. От там нататък аборт, никакъв проблем няма, ние сме животни. Първото нещо е това, най-малкото. Второто, Божието слово ти казва какъв е проблема. Проблема не е политически. Не е, че не е открито лекарството. Не е, че учените не са достигнали до науката не е решението. Проблема е духовен. В сърцето на всеки един от нас. Ама това само Божието слово ще го каже. Всички други ще карат хапчета да взимаш, ще вкарат затвори и какви ли не е, нали, да ограничат злото, но, но сърцето никой не може да го промени, освен Бог. Това прави и Словото. Където няма пророческо видение, където няма Божие Слово, хората изкукват. Няма да знаеш за прошка, няма да знаеш за спасение, няма да знаеш за Спасителя. Ще си мислиш, че трябва да четеш по пет пъти на ден Библията, да се молиш на кръст, да обикаляш всички свети места и какви ли не работи, но няма да знаеш за Божия син. а само Той е Спасителят. Всяко дело пред Бог е нищо, защото ти трябва да имаш ново чисто сърце. И последно, може много да изборяваме чрез Божието Слово, разбираш Божия характер. И го опознаваш повече. Това е писмо от любим, който се е разлял да описва качествата си и характера си. И ти можеш да го опознаваш и да го възлюбваш повече и повече. И в Словото намираш нещо друго. Че милост и вярност се срещнаха, правда и мир се целунаха. Ние имаме нужда от милост и от Божията вярност. Ние имаме нужда от Божията правда, за да имаме мир. И Бог е този, само между другото и е много в прочетете го. Надникна правдата от небесата и верността погледна нагоре. Това е нашата връзка с Господа. Господа ни благослови. Много неща има от този псалм, които да, от този текст, които да, да си извадим. Укоражавам ви да, да, изгледате записа, ако имате желание след това. Укоражавам ви, като се приберете да размишлявате върху това. Но всеки един от нас приел Господ за свой личен спасител е в тая функция на човек, който разнася Божиите думи на хората около нас. Да не сме като синовете на Или и неговия дом. Много съм стар, много съм зет, много-много извинения до утре. Да бъдем такива, които се осланяме на Господа и търсим лицето Му. Да изучаваме Божието Слово, да пребъдваме, защото изучавайки Словото, то не е само за тук. То е за връзката с Господа.